Хора, официално вече имам мърч, не само кейсове, вече ще правя, и тениски, може да видите. Ето този пичага тук ви призовава към армията на Чефо. I want you for Чефо Army. Всъщност това е една такава възстановка приятна на един военен плакат от преди доста време. Но може да видите и той е симпатяга всъщност, че... Сам аз. Та така, ако искате да подкрепите моето творчество, снабдете се с една от тениските, линк в описанието на клипа. И разбира се, напомням, че отново клипът, който ще изгледате, ще бъде господарски репост. Това значи, че вече е публикуван в сайта на господарите, но за хората, които са го пропуснали там, може да се изгледа и тук. Става дума за най-отличителните ни български поговорки. Гледай, брат. Коста, момче. Майко, момче. Здрасти, брат! Това е малко българина е така. Днес ще ви поговорим малко за българското народно творчество, съхранило ни през вековете. Не защото много ги разбирам, а защото просто трябва да отдадем почет на тези поговорки, които са ни направили най-финните и елегантни скатавки на стария континент. Тук слагам цитат от големия Атанас Буров и за вкус, и за да изглеждам с IQ над 160. Българинът ще стане велик гражданин на света в деня, когато зареже най-долното си качество. Винаги да гледа да мине тънко и да не си плати справедливо за това, което получава. Кратко, точно, ясно. Ние сме над тия неща. Представям ви 10-те най-български поговорки ever. Ето така го правим. Това е нашия начин. Преклонена главица, сабя не я сече. Най-големият български шедьовър обобщил цялата ни народопсихология. Робска нагласа, угодничество, поглед надолу. Ето ни в пълния ни блясък. Бих добавил и още по-нашето си, да би мирно седяло, не би чудо видяло. Народният мъдрец е казал, стой си там и мирувай. Несправедливостта въобще не е твоя работа. Бъди наведен и мълчи. Сещам се за тапизма с лъва и зайка в гората, дето имало събрание на животните. И лъва имал неразположен стомах и нали така резко, малко, Зайчето го усетило от това и като се ядосал, вика, кой пръдна, бе? Кой пръдна тук, бе? Кой пръдна, искам да разбера? Лъва му изръмжал, аз пръднах. И зайчето. Евала. Типични представители на поговорката преклонена главица, сабя не я сече, са 95% от политическия ни елит, който е абсолютно окей някой да си слага свой личен главен прокурор и всички да се правят, че така се случват нещата в независимите държави. Отивам си, защото... Какво ще чуя, я не знам. Ай, спокой, брат! Щом строим, всичко е наред! Ние сме над тия неща! Друго искаш ти, да съм само номер телефона ти. Това е малко българина е така. Много хубаво. Не е на хубаво. Като цяло хубавото е много съмнителна работа. Някак така неестествено стои. Някак така, абе, се с присвито око някак си го гледаш. Умопомрачителен синхрон има с две други поговорки. Всичко хубаво си има край, всяко чудо за 3 дни. Бъди истински българин и не вярвай на щастието. Щастието се случва само на другите и то се случва на тях, за да може ти да завиждаш. Музикант къща не храни. Изкуството в България е един стилен и класен начин да си пропилее живота и да умреш гладен. Всички ми казват, музикант къща не храни. Чарли Чаплин казва, че изкуството, преди да даде крила на човека, обикновено първо му чупи краката. Те крилата в България така и не идват. Обаче я да видим една Бионсе. Ние да видим една Рихана. Ама ние сме над тия неща. Ние просто играем на едро. За да успееш в живота тук... За да успееш в живота тук, ти трябва да си концентриран в бита. Няма време за разсейки тук и някакви, разбираш ли, по-шлаф работи да се случват, брато. Дума, дупка, не прави. Нали Библията казва, че в началото бе словото, ама ние пак сме над тия неща. Като цяло при нас целият език е една формалност. Ако можеше да си сумтим само с гласни, щеше да е най-необременяващо за всички. Поговорката се прилага напълно и за новото българско кино. Колкото по-измънкано и под носа е, толкова по-истинско. Поговорката антипод е. Лошата дума не се забравя, но това вероятно го е измислил някой раним женчо. Истинските българи са над тия неща. Една птичка пролет не прави. Виждаш човек целеустремен, погълнат от кауза или идея. Той пич наистина е отдаден на нещо. Не е като теб да му хлясва сладко-сладко. Е, една птичка пролет не прави. Точно пък на мен ли би го дала ти? Лятна жълта рокля в ума ми се върти. Къде е тръгнал, бе? Нищо няма да промени той. Не вижда ли, че е сам в цялата работа? Ловко и предвидливо разсъждава българинът.
Една птичка лястовичка не прави. Колкото повече си мечтател, толкова повече си сам. Това е малко българина е така. Крушата не пада по-далеч от дървото. Човек, колкото и да се опитва, в най-добрия случай е осъден да повтори грешките на родителите си. Хич, не се и опитвай да направиш нещо ново. Ние сме ние репродуциращи се клонинги, осъдени да наподобяват максимално семействата си. Аз въобще не знам защо се размножаваме, като резултатът винаги е един и същ. Типични представители на поговорката са Гълъбин Боевски и синът му. Бащичко. Ден, година храни. По принцип това мислене води до трайно увреждане на родния дух. Ярки представители на поговорката са тарикатите по родното Черноморие, които ти искат четирска за шезлонг и чадър. Ама все пак това е сезонна работа, брато. Дай да дерем кожи от гърба. Или таксиджиите, които наподобяват логата на лицензираните фирми и надписват със ситен шрифт реалната цена на километър. Ти само се качи и гледай какво помпане на копченцето почва. Вижте ли, другарко Ковачева, така се стекоха обстоятелствата, че ако вие се оплачете сега, ами мене ще ме уволнят. А защо да не ви уволнят? Ами как така, нали ще остана без работа? Щом сте лош шофьор, това заслужавате. Културни момчета, хора с визия, отвъд утрешния ден. Така изразът на таксиджиите съсипаха тая държава, идва абсолютно аргументирано и искрено. Учи, за да не работиш. Аз откакто съм се научил, батька. Особена народна мъдрост, загатваща двойственото отношение на българина към образованието. И какво смяташ да прави сега? Ще учиш ли, ще бачкаш ли? То е начин да прецакаш системата и ако може да се уредиш софище, вместо да бъркаш бетона. Бачкането не е като ученето. Човек първо се учи, после бачка. Всъщност, който учи, не го прави за да усвои някакви знания, а просто за да разбере как да прецака другите, които наистина трябва да бачкат. Абе до кога ще чакам да учиш, бе? Аз цял живот ще бачкам. Ученето е най-прекият път към мързела. Ей, дай да учиш, че трябва да бачка! С настъпването на българската демокрация някак закостеняло да учи, за да не работиш, еволюира в далеч по-ефикасното, който не учи, той ще носи кучи. Толкова ли е сложно да си купиш такова яки? Такова? Mm-hmm. Пеше, ела за малко. Ай. Свали шашлика. Ама защо? Утре ще дам парите за него. Още ли не си го свалил? В подкрепа на горната поговорка идва и дружелюбното и приятелско. Не могат да ми плащат толкова малко, колкото малко мога да работя. Това е малко българина е така. Не дей да откриваш топлата вода. С каквото и да се захване българинът, той вече знае, че е бил изпреварен. Някой вече е открил топлата вода и само ще си загуби времето, ако се пробва на своя ред. Мачът е свирен, има по-умни, по-кадърни нации, които са истински откриватели. Ти къде си тръгнал, човек? Я спокойно. И най-модерната българска поговорка, изключително приложима за последните няколко години. Когато Гриша печели, печели за цял народ. Когато Гришо губи, губи само за себе си. Гришо и всички успели българи са винаги длъжни на хората, които не са постигнали нищо. Те са най-големите съдници и винаги трябва да се доказваш само и единствено на тях. Те са твоят взискателен коректив. Те не биха те похвалили, ако си играл добре, но си загубил. Те просто са над тия неща. Хора, това беше класацията с 10-те най-български поговорки. Ако има и хаштаг, който най-приляга на българите, той положително ще бъде хаштаг над тия неща. Напишете долу в коментарите, коя от изброените поговорки най-много ни олицетворява и ако съм пропуснал някоя, моля, добавете я. Аз съм Чев, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Отивам си, защото... Какво ще чуя, ясно знам.